Здравейте! Току-що завърших един голям мъжки чорап, по-нашему шушон, и бързам да направя видео за него. Хем да го видите, хем ако някой ползвател на YouTube или мой абонат на YouTube канала ми, от който излъчвам Валентина Псалтирова на латиница, има нужда е от такъв голям чорап. Стъпалото е 29 см. Глезена също е 29 см. Да го обърна от всички страни. Плетен е от вълна. Дебела единична вълна. Ето е вълната. Даже имам още доста ето такива. Е от това. От тази гранка се получи този чорап. Ако някой е плетачка има нужда, за 12 лева килото съм я купила, за 12 лева я продавам, защото ми е доста много, а зимата след Атанасов ден вече си е хванала кожуха да го разсъблича и на нейна смяна да идва пролета, много желана от всички ни. И така, айде за последно. Айде така, че по-добре ще се види да покажа моя плетен сушон. И очаквам коментари, лайкове. И да се абонирате за YouTube канала ми. И най-вече да си ги поръчате. Сега ще изплета и другия шушон, за да станат чифт. А имам да плета и още, както виждате. Не виждате, а ви показах преждата и имам доста от нея. Да изплета и други шушони, за да ги продавам, като се спре тоя вятър събота да излезе, защото неделя съм да се засякла, че никой не купува там, където заставам до Лидъл в Кючук, Париж. Всеки минава, заминава, търси си месото, картофите, зелето и другите продукти за ядене. За шушони никой не му се дава, макар че му се иска, парите им се виждат много, а никой не иска да хване и гледа и сам да се оплете. Лайк, коментари, абонамент и поръчка на шушоните. До нови срещи!